Наричат Любовка селото на побелялата любов. Последната сватба тук е била преди 20 години, а дете не се е раждало от далечната 79-та. И ако някога по улиците на планинското селце са се разхождали почти 500 души, днес животът в Любовка поддържат едва 20-тина. Въпреки това, шепата хора останали тук успяват да пазят живи 5 храма и да строят 6. На 5-6 жители се пада черква. Вече 30 години ключът за Божия дом е в ръцете на 82-годишният Йерусалим Бакалов. Случайно или не, човекът с библейското име полага грижи за 2 от 5 работещи храма в Любовка. Нашето село е така силно духовно село и така верващо село. Господи Боже наш, помагай Боже! Днес домакинът на 2 от най-големите и стари черкви в селото признава, че да опазиш домовете на Бога е трудна задача. В същото време не крие и тъгата си, защото често се замисля какво ще стане с ключа за храмовите порти, когато си отиде от този свят. И ако не излезе някой, не виждам да карам ли в една година, да ще мога ли да изкара, не мога ли. И ако трябва, ще стане да заключиме църквата. А в противоположният край на селото същите мисли преследват друг съхранител на вярата в Любовка. Вече 20 години баба Мария поддържа камбанния звън на черквите Свети Георги и Свети Никола. Споделя, че работата не й тежи, тъй като се чувства Божий човек. Не ми е трудно, понеже са близо черквите, иди на едната оттам, запали кандилите, вий камбаната, оттам слези, тук запали тия кандили тук, свещи кога палим, кога си идваме на черква, а от тук надолу ода си. Преди месец баба Мария преживява и първият обир на една от черквите. Като ги взима, черквата си има пари, книжните не ми взима само тия стотинките. Най-много да е имало 20 лева. Оно не се краде ни от мен, ни от теб, а от Господ да крадеш по-лошо е. Не са обирали пари. Аз не оставам пари в църквата, така че не може да ги обера. Освен дома да отдам за коля. Ти не се с пари не давам. До кютек може да стане, до убийство може да стане. До кога ще карам? От черквата не мога да се откажа, ама до кога съм да тапкам с краката, чого да не се откажвам от черквата. Тъжно ми, защото и че като виждам, че ќе остане са толкова разход правиме, толкова труд се фърля и напоследък да го затвориме църквата. Прав ли съм? Не съм прав. А какво да правя? И ако за баба Мария днес е останала само почита към Бога, то дядо Йерусалим все още може да сподели мъката и радостта с любовта на живота си. Затова, след като почисти храма, бърза да се прибере у дома, при своята любима. Севдо! Севдо, къде си? Тук съм. Кой? И така вече почти 60 години. За пръв път се срещат на нивата край Любовка и остават заедно повече от половин век. Аз не се обичам и нека кажа, аз го обичам път. Ако тя нещо мърда, не харесва, не каже. Обичаш ли го, баба Себа? Обичам го това. Дек я са на старо време, дек на друго место не се вода. Тя ми харесваше, но излезе малко лъжлива. Първо, смейка мисля, тойте, онуйте, другото, ето сета, като идеме тук, като се забравя, като семейен живот да живее, свърши тази работа, свърши она работа, трябва да свършиш и другото. Отначало не ми каза, че ке ме кара толкова на работа такива, а сета излезе малко изменник. Питам, съгласна ли си така да изкараме сутарката нагоре? Обаче да се искаме, да си сме мили, да си сме сладки. Ние не знаем, Господ знае.
Но знаят със сигурност, че рецептата за дългият семейен живот е проста. Щипка търпение и любов в големи дози. Любов ли? Любов. Кои са милостиви, любят се, пък кои са завистливи, пък завиждат. А шепата хора, избрали да останат тук, високо в Пирин, са убедени, че вярата ще живее винаги и чакат с нетърпение врати да отвори и шестият храм. Местните пък се шегуват, че дават любовчанско гражданство на всяка млада двойка, за да чуят отново детска глъч по прашните улици. А баба Севда и дядо Йерусалим се надяват да са живи и здрави, за да има любовта в Любовка поне още няколко години.